Nossa, Vigilar 77 que tens vais dela para um pudeste. Então, o Deus é maior do que o estava com para se culpar. Me culpais, me Deus, me culpais Basta com dizer isso que que. tu nesse mundial nesse se interessou. Mostrou-te como potência de Dedan. Falta. É, mano, disse por de chaste do trimestre, não sei se. Aí tu fazes. De vez, era de Não. vez, Né, né, né. não. É Já lhe track. fez, tem que dar a Leónica. É absurdo. Remy, se desculpa de ser posta. É, estou a sentir o que eu te posto, mas que tu nem uma coisa, tipo, que tu nem uma coisa, tipo, te cola, que nem uma coisa, tipo, cara, tiro até. Então ele nem dá um patinho no track de vez que ele leva, É mesmo, mas já de. o tosto nem me serviram de bam, de que ele é. Mas já É. o sei que dá para um alto. Moja bem, para uma cor. É de cabo teres de ainda vai correr com a tal, se peixe não terá tirado disto, é. Vejo você. Nossa, nem mal ouvida. Ovos. Isso. Acho que até o Carlos me jurou também que bate o balneário de Chesson. Tô Track. escutando. Pô, tinha um computador oceanesco sustento. Das minhas salas, futura. Futura aí um zvonnef, né? Futura se razbrach, né? Se tipo, oceanesco sustento, tem pô, tinha um computador. E te oceanesco, input, fradili, poročkata. Kamor pa da go ispratat. Не знам как ми дойде компютъра. За... Трябва набързо да макс на паса в Кога ще дойде? Fortnite. Еми, не знам, те още не са го потвърдили, аз съм го платил вече. И викат, от 3 от 4 работни нищо ми го потвърдят май. Май нещо такова ми казах. Ама то би трябвало по-бързо, утре би трябвало да го потвърдят вече и да го изпратят. Аз не виждам каква разлика прави да си поръчаш примерно едни слушалки и един компютър, в смисъл, да язвам. Не разбирам. А даже аз го плащам и предварително, да язвам. Ah, mal que me compõe que faz tão ali, gente. Патен, тук си играя с тях направо. Лошо ми става. Толкова слабат.
Направи една победа. Това мазохист, видя ли го? Да. И сега не знам къде е. Прави с тези металните ли? Да бе, аз след това ще ги чете, аз това сме там. Аз между те дори не съм ги ползвал. Първи път ги виждал. Да, се направя между другото с тия телки. 8 часа. Време да си лягам. Време да играя дявол с тия телки. Ай, кога да си лягам. А къде остана то сега? Къде е Симишок? Памера. Къде ли? Не дойде някъде отдолу? Не? И какво ще ми кажа, че Fortnite ти върви по-добре, отколкото дявол? Не, дяволът ми върви перфектно, човек просто натоварва. Примерно, ако играя в Fortnite и говоря с програмата RTX Voice Background, ще ми работи RTX, но като играя Diablo и говоря с това, не става, много натоварва. И от това разбирам, че Diablo-то е по-тежко. А ти ще си къпнал FPS на 120. Виж го бе, виж го как изчаква бе, мамицата му дейба. Я го келеш от... Си от някой храст ме стреля, бе, човек. Мами си път и бива. И так прави и тая игра. Човек, тая игра печеля е бал си. Само не храсти джията да не ме такова. Храсти джията. Два му останах, ето един там и един... Ето го! Ето го, красно джията го фанах. Фанах го сега го погнах, бат. Как го реши? Къде тръгна ти, може би? Къде? Как е? Как е да се стреля? Как? О, това се срокът. Чакай, къде съм бе? Ааа, това с рокет! Това с рокет! Ами так стройно от теб, че ще погне с това рокет. Сериозно? Сериозно? Летец, храстаджия, сик тяк ви има тук просто. Благодаря, че бяхте тук. Пожелавам ви приятна лека вечер. Служи, служи. Поне да приповеда. Ето направи победа с този скин, ще го махнем сега.